Знаеш, че си загазил много, нали? А ти откъде го познаваш? Продавахме на времето пуканки заедно в кино. Къде го познавам според тебе, пич? Значи ти си... Да, значи и аз съм. И аз съм правил грешки. Но за разлика от тебе, аз се опитвам да ги поправям. Ти не знаеш нищо за мен. Или защо съм го направил това? Цецо, винаги има причина. Винаги. Само, че има два варианта. Единият път, който можеш да избереш, е да вземеш живота си в ръце и да продължиш напред. Другия вариант е твоя. Да тръгнеш по лесния път. По-лесният път. Ти не си този, който дължи толкова много пари. И не те е страх всеки път, когато чуеш някой зад гърба си. Ти си мислиш, че мен не ме е страх ли? Мислиш си, че никога не съм усещал страх през живота си. Напротив, усещал съм. Просто не се крия зад оправдания и самосъжаление. Само съжаление. Ти не знаеш колко е трудно. Ти просто седиш в количката и съдиш всички наоколо. Всички сме свързани със своите избори и носим отговорност за тях. Какво искаш да направя? Искам да се опиташ да се промениш. Не заради мен, не заради Памела,